Приказките на Ирина Карадимчева. Някога щастието беше едно розово кълбо, което се виждаше съвсем ясно и даже можеше да се пипне с ръка. Децата правеха кръгчета около него насам-натам, викаха и пееха, без да знаят, че и на самото щастие можеше да му се завие свят. Веднъж едно момиченце издебна заспалото под дървото щастие и си отчупи едно парченце. Да, ама такава вест, нали знаете колко бързо се разчува? След 2 дни един мълчуган направи същото и даже се похвали вкъщи. Виж ти, значи като се стъмни, и аз мога да си отчупя от щастието. Помисли си една майка и разбира се го направи. Щастието не се оплакваше, но когато един ден видя, че от него е останало съвсем мъничко, рече... Не може така. Ще взема някакви мерки за собственото си спасение. Пък и да не съм някаква си бисквита, че да си чупят от мен. Които успяха да си вземат по парченце щастие, съвсем не бяха щастливи. Защото знае се, че щастието се постига бавно и трудно, а понякога никога. И тогава малкото щастие, което беше останало, реши да се скрие от хорските очи. Къде? Къде да се скрие? Под някое речно камъче, поройчето го отнесе. На върха на брезата, гугутката ще го издаде с гукането си. В пъпката на лалето? Ами когато лалето разтвори чашката си? Може би в онова джобче на квадратчета. Но там някой щеше да бръкне още днес. Трябваше така да се скрие, че хората трудно да го намират. Тогава на чупеното и страшно намаляло щастие си избра детелината. Много рядко. Само по един път ще се показвам на всяка полянка. В четвъртото листенце на детелината. На една поляна, по една четирилистна детелина. От тогава децата, пък и техните родители, много трудно намират щастието. Затова трябва дни и седмици да бродиш из росната ливада, да се навеждаш и търсиш, навеждаш и търсиш. Намериш ли четирилистна детелина, щастието е твое. Вие намирали ли сте, а?